Най-добрият начин да поддържате и надграждате знанията по английски е като четете книги. А знаехте ли, че членството в регионална библиотека Захари Княжески в нашия град Стара Загора е безплатно, както за деца, така и за възрастни. Ако детето ви е било записано някога в библиотеката, няма нужда да подновявате регистрацията или да носите старата членска карта. Достатъчно е само то да каже трите си имена и вече има достъп до всички интересни книги в детски отдел, включително и на английски. А може да си вземе и за вкъщи. Приятно четене и весели и вдъхновяващи празници!